Знаете ли, че само на 6 часа и половина с кола от София се намира едно от най-мистичните и вдъхновяващи места в Европа? Място, в което небето и земята сякаш се сливат. Това е Метеора, светилище над облаците. Думата Метеора означава бисяж във въздуха. И когато попаднеш за първи път на това място, усещането наистина е, че тези масивни скални кули буквално плуват в небето. Метеора е уникално място не само визуално, а и духовно. Скалите са се оформили милиони години назад, но истинската магия започва още през 9 век, когато православни отшелници идват тук, търсейки тишина, осамотени и духовна свобода. Скрити в пещерите по скалите, те живеят в пълна изолация и оцеляват благодарение на помощта на местните хора. През 14 век монахът Атанасий изкачва втората по височина скала и основава първия официален манастир – Големия Метеор. Той става основоположник на една от най-важните православни общности след Света гора. Построени с въжета, кошници и много вяра, манастирите израстват по върховете като каменни крепости в облаците. От първоначалните 24 манастира до днес са останали само 6 активни, които могат да се посетят. Два от тях, Свети Стефан и Росано, са женски и се обитават от монахини. Останалите 4 са мъжки. Общо в Метеора днес живеят около 50 монахини и 17 монаси. Входът е 5 евро на манастир и който да посетите няма да сбъркате. Носете си пари в брой, защото не навсякъде приемат карти. Ако ви хареса това пътешествие, абонирайте се за канала, за да не изпускате още вдъхновяващи истории. Оставете ми коментар дали сте посещавали Метеора и имате ли любимо място в Гърция. И не забравяйте, пътувайте, откривайте, живейте пълноценно, защото светът е по-голям и по-красив, отколкото си мислите. До скоро!